Добре, предполагам най-накрая сте ми лайв, в смисъл отнеха ми може би около 2 дена да го почна малко по-рано, ама гледах Ливърпул Арсенал. И да, не беше перфектна игра, нали, говоря за Ливърпул в случая, ама поне не загубихме, нали, това е нещо. Окей, добре, за какво ще си говорим в този лайв? Този лайв няма да е нищо особено, просто искам си поговорим за Star Wars, понеже мисля, че не съм го правил доста време. И реално напоследък всъщност станах на някои интересни неща, за които мога да говоря. Така че да, нека направо започваме с говоренето и така. Както може би знаете или не знаете, ако въобще се интересува от този франчайз, наскоро имаше нещо като знаете, ние евенти, на които се обявяват официално някакви такива шоута и филми и подобни неща. И имахме всъщност някои интересни неща, които бяха обявени и ни бяха показани. По-голямата част от тях обаче са неща, които мен лично не ме интересуват чак толкова много. Може би единственото интересно нещо беше трейлърът за Сока, понеже, както може би знаете, ще има шоу за този герой. И да, това не би трябвало да е чак толкова голяма изненада за който и да е наистина, понеже Дейв Филони е може би един от главните хора в Star Wars вече. И разсея Сока нещо като негово дете и следователно трябва да знаем всяка една секунда от него, от нейния живот, понеже защо пък да не, реално няма причина да не знаем за това. Но окей, добре. Освен това, реално за друго интересно не мога да се сетя. Имаше и някакви други шоута, като Acolyte, Skeleton Crew. Най-вероятно изпускам някое, но ако трябва да честен, първо от тия неща не знам и за какво ще са, и второ и не ме интересува чак толкова много, така че това само може да ви покаже колко добър всъщност беше този Celebration Event, но както и да е, все пак трейлърът за Сока беше интересен, няма да лъжа. Буквално може да читаме това за нещо като сезон 5 на Star Wars Rebels, ако разбира се сте гледали това шоу. Да, не знам, предполагам, мога да спирам лайфа вече, понеже реално какво повече мога да кажа, но да, нека просто продължим да говорим за това. Не знам, бях се заклел преди време, че няма да правя повече лайфове и може би ще да бъде по-добре, ако си бях удържал на тази дума. Но не, ето че правя пореден лайф, но както и да е, нека просто продължим да говорим за това. Да, в трейлърът видяхме по-голямата част от главните герои от Star Wars Rebels. И може би нещо, за което поне аз съм най-много развълнуван, е появата на върховен адмирал Трон или Гранд Адмирал Трон, както е на английски. Поне според мен той беше може би един от най-добрите герои в Star Wars Rebels, така че нямам търпение да го видя в live action. И се надявам всъщност да изглежда добре в live action, понеже има някои герои, които нямат нищо общо с това и как те изглеждат в анимационен вид. И сега, нали, това поне през повечето време, окей, смисъл, особено Star Wars Rebels има много интересен animation стайл. И някои от героите със сигурност изглеждат малко странно и разбира се, няма да изглеждат едно към и разбира се, няма да изглеждат едно към едно, както са в примерно в анимация и в live action филм. Нали, това сме го виждали всъщност много пъти в Star Wars, примерно случая с Count Dooku, както в филмите той е ми обикновен човек, а пък в Star Wars The Clone Wars не мога да говоря в този лайв, просто е невероятно. Нищо, че се опитах да го пусна може би на около 100 пъти при това, но както и да е, все пак, тогава за какво говорех? А, да, за Count Dooku. Тогава филмите напълно нормален обикновен човек, а пък в анимационен вид главата му прилича на fucking банан, така че Star Wars Animation Everyone. Йода също така изглежда доста странно в Star Wars Rebels. Разбира се, The Grand Inquisitor в Kenobi няма нищо общо с The Grand Inquisitor в Star Wars Rebels. И реално не беше невъзможно да го накара да изглежда поне малко като своят animation counterpart. Да, не мога да говоря, както вече сте се досетили.
не беше чак толкова трудно да го накарат да прилича на себе си в шоуто. Не беше на всичко да е практично, можеше да използвате малко CGI и така да е. Не случайно имаме CGI на наше разположение в наши дни, но не поради някаква причина не го направиха. И затова реално съм толкова притеснен за това как Трон ще изглежда в това шоу. Но всъщност видях нещо като ликове и не изглежда зле, даже изглежда доста добре. Така че ако изглежда по напълно си иначе в шоуто, както видях в тези ликове, по нас бих бил доста доволен. Също като това, което успях да разбера актьорът, който го е... добре, как да кажа това? Неговият voice actor в Star Wars Rebels ще го играе в live action шоуто Асока, което също така поне спромене готино. Пичагата до някъде даже изглежда малко като Трон, така че поне според мен той е добър избор за това да играе Трон в Асока. Сега нямам идея как се казва, не знам по-голямата част от новите актьори, които играят в Star Wars, понеже не се интересувам чак толкова много от този франчайз, повече просто за мен Дизни го пребаха и със сигурност реално този франчайз има толкова голям потенциал, ако се замислим. Особено с комиксите и книгите, които сме получавали през годините от Star Wars Legends, но не поради някаква причина Disney решиха да не ги използват и напълно се отърват от целият този материал, който имаха от може би над 30 години, което е просто 200 IQ брато. Но да, както и да е, друго не мога да кажа за шоуто Асока, освен че от това, което разбраха, Вейдър ще бъде там, което... защо? Предполагам, няма да е Вейдър, точно ще е по-скоро неговият Force Ghost. И сега, ако е неговият Force Ghost, всъщност това е окей, това е добро решение. Защото ако трябва да напълно честен, ни трябва много повече Вейдър в тия новите неща, които се правят напоследък, примерно в шоутата и в филмите. В филмите, особено в психотрогата, не видяхме достатъчно Вейдър, поне спомнете, трябваше да бъде много по-силно свързан с тази нова трилогия. Само го спомнах около един-два пъти и чухме неговото дишане и това беше. Наистина беше много тъпо, че не се върна като Force Ghost. Така да е, толкова много щеше да ми струва да върнат Хейдър Кристенсен само за около, за около 50 секунди. Така да е, особено в нашия ни той не прави чак толкова много, няма чак толкова много работа, така че не разбирам, що не го върнаха поне за малко, нали, поне за едно. А малко кемио, знаете колко кин са Кафлин, Кенеди и компания на кемиото, особено напоследък, така да е. Защо мислите, че Джак Блак и Кристофър Лойд се появиха в The Mandalorian без абсолютно никаква причина? Реално нямаше нужда да ги виждаме тези двамата, но те се появиха, което беше малко странно, нали? Окей, добре, до някъде за Кристофър Лойд това мога да го извиня, ама за Джак Блак тук поне споменяваме извинение. Но за The Mandalorian ще си поговорим малко по-късно. Също така има и някакви нови сити, но предполагам това не са точно сити, а са нещо като тъмни джедаи, инквизитори, не знам, просто не знам, времевата линия започва да става много бъркващо, както Дизни взеха правата. Понеже имаме инквизитори, тъмни джедаи, сиви джедаи, бембяни джедаи, просто what the fuck is going on here? Не може просто да имаме джедаи и сити. Това е смисъл, не е нужда да е чак толкова сложно. Боже мой, просто... Даже не мога да разбера, що се ядосам чак толкова много. Не, че живота ми зависи от това или пък нещо подобно. Но да, лайтсейбърът на тоя пичагата изглеждаше много зле. Просто не знам дали това е била идеята да изглежда зле. Не знам дали са го направили нарочно и просто парите не са им стигнали, което е малко, малко тъпо, но все пак това са Дизни. Смисъл, виж какво направяха с Кеноби. Кеноби е буквално най-ефтиното нещо на битака, така че предполагам това не би трябвало да ни прави чак толкова голямо впечатление. И като си заговорихме за лайтсейбъри, лайтсейбърите изглеждат много зле напоследък, нали? Поне за мен не са чак толкова добри, както бяха едно време. И може би сега ще чуете какво имам предвид едно време. Ами, знаете, в миналото, примерно в епизод 6 или даже в епизод 1 и 2 и 3,
Дори тогава лайтсейбърите изглеждаха по-реалистично от това, което виждаме в момента. Предполагам, това има идеята да ги накарат да изглеждат по-реалистични, но поне според мен изглеждат просто като стикове, знаете, като тези играчи, които взимаш за 15 кинта и след това ги размахваш. И това е в смисъл, какво е реалистичното на това реално? Не знам, може би обръщам твърде много внимание на това, но все пак просто за мен това не е, за мен това не е редно, брат. Окей, добре. Нека си поговорим малко за The Mandalorian, предполагам. И така, както може би знаете, съвсем наскоро излезе сезон 3 и много хора не са доволни с този сезон. И rightfully so, реално това, което успях да чуя, успях да видя, наистина положението не е добре и диалогът е станал много по-зле от обикновено, и историята не прави абсолютно никаква логика. И да, очевидно, в крайна сметка Дейв Филони и Джон Фавро не се чака толкова големи експерти по Star Wars, не са тези големи спасители, за които поне ние ги мислехме, което е много жалко. Наистина много жалко, понеже имаше период, в който реално тези двамата бяха единствените, които правяха всъщност някакъв добър контент. И много хора си мислят даже, че може би няма да е лоша идея, ако Дейв Филони или пък Фавро, един от двамата стане главната клечка, наистина, главната, най-главната клечка за зъби в Дизни, именно да детронират Катлин Кенеди и да вземат нейната позиция. И много хора смятаха, че това е правилното решение, много хора смятаха, че това е правилният избор. Сега обаче, може би, ако опитате дори 50% от тези хора, дали все още мисля, че това е правилният избор, най-вероятно повече от вас ще ви кажа, че според тях това не е много добра идея и отново rightfully so. Така да е, The Mandalorian, просто не знам какво за Бог стана с това шоу, смисъл. Аз нямам Disney+, окей. Не мисля да си взимам, понеже какъв е смисъл. Не, всъщност не. Има смисъл, може да гледаш много филми и така нататък, но просто не знам. Специално да си взимам Disney Plus за The Mandalorian, поне според мен това вече е много, много лоша сделка, но разбира се, има и много други. Има и много друг добър контент, който може да се гледа в Disney Plus, поне според мен, но специално да давам толкова много пари за да гледам The Mandalorian, това. Това поне според мен не е много добър бизнес, със сигурност не е много добър бизнес. И може да си давате парите реално за нещо друго вместо за това, така че да. Не знам, наистина нямам идея какво става с това шоу. Новата република или The New Republic, както там се нарича. Това поне според мен също се е доста интересна концепция за... Ами, като цяло, Новата република е доста интересна концепция, поне според много се направят много интересни истории с тази идея, но в това шоу, в The Mandalorian, Новата република са даже по-зле от The Galactic Empire, смисъл, боже мой, вече не мога говоря на български, от Галактическата империя, те са по-зле даже от тях, понеже правят експерименти върху хора без абсолютно никаква причина. И са просто супер некомпетентни и големи задници през повечето време. И това те кара да се замисли защо въобще се радваш, когато в края на епизод 6 Люк и компания успяват да победят империята. Така да е, щом положението ще стигне по ново време тук, тогава защо въобще да се радваме на тяхната победа, какъв ще беше смисълът. Какъв беше смисълът да гледаме оригиналната трилогия, след като знаем, че положението ще стигне до тук, до тази кочина. Също така,
Не знам, това е лично мое мнение, но може би нямаше да бъде зле, ако The Mandalorian беше свършил след сезон 2, понеже в края на сезон 2 мисията на The Mandalorian на Етула, този пич ето тук, реално мисията му беше завършена, смисъл той имаше една мисия през по-голямата част от шоуто, именно да заведе Грогу на безопасно място, да му намери майстор, който да го тренира и той да стане добър и способен джедай. И той успя да направи това, така че какъв е смисъл да продължаваме с историята, така да е. Друго нещо, което много ме дразни е факта, че тези двама се събраха толкова бързо в The Book of Boba Fett. Имам си мои собствени проблеми с The Book of Boba Fett, но за това ще говорим малко по-късно. Нереално, what the fuck am I talking about? В този капан лайф няма никой, за кой... Добре, чакай малко. Имам си начините. Предполагам, беше леко наивно от моя страна да си мисля, че просто и така ще пусна лайф и много хора ще дойдат да огледат, така че една секунда. Опа, айде, готово се, ако ще има много хора. И така, докъде бях свинал? А, да, до The Book of Boba Fett. В края на сезон 2 на The Mandalorian, Дин Джарин и Грогу се разделят за винаги. И Грогу най-накрая ще стане способен джедай под ръководство на Люк Скайуокър. В The Book of Boba Fett обаче, те се събират буквално в края на шоуто или поне в края на първия сезон. Между другото, нямам идея дали даже The Book of Boba Fett ще има втори сезон. Поне според мен не трябва да има, не заслужава. Нали, поне според мен Боба Фет имаше потенциал да бъде готин герой, но това шоу просто го преба до неузнаваеми висини, както мога да го кажа, така че мисля, че Боба Фет е диспойнт и загубена кауза. Но да, сега крат на сезон 2 на The Mandalorian няма смисъл, няма значение дали сте го гледали или не, понеже той моментално бива унищожен. Целият му смисъл и значение биват унищожени само за няколко епизода в шоу, който даже не и за тези двама герои, те поради някаква причина са там. Просто не знам, факта, че това шоу е дел на Фавро и на Филони от това, което поне аз знам. Нали, те не са единствените, които работят на това шоу, разбира се. Мисля, че Робърт Родригес беше режисьор там, ама не знам, не съм много убеден. Ама мисля, че беше той, понеже той беше режисирал епизодът с Боба Фет в The Mandalorian, така че би трябвало да е той, както и да е. Не знам, факта, че това до известен степен е тяхно дело, е тяхна работа, поне според мен ви каза достатъчно за месеци на Катрин Кенеди, да, със сигурност това ще е невероятен избор. Но да, сезон 1, поне според мен е най-добрият сезон, понеже сезонно се чувстваше реално различен, беше нещо, което до сега не бяхме виждали в Star Wars и това беше добро. Сезон 2 пък виждаха се толкова много кемиоите и толкова много герои. Даже в The Book of Boba Fett, когато Кат Бейн се появи, това само за мен ли това беше малко странно или аз съм единственият тук, така да е, не знам, може би съм единственият, но да, сега вече съм единственият, понеже понеже никой не гледа. Amazing. Трябваше да усета, че това не е добра идея. Имам чувство, че факта, че имаше толкова много... Факта, че имаше толкова много хора при лайф, поне според мен беше флюк. Беше късмет. Е, хубаво, че поне сега актьорите от The Prequels получават реално някаква любов, понеже не мога си представя големият хейт, който са получавали Back in the Day, когато тия филми са излизали, особено Хейден Кристенсен. Така да е, реално може ли да го виним за неговото уж
лошо представане, поне според представането му беше даже много добро, понеже Анакин не е като повечето протагонисти, той е много по-различен протагонист, нали, поне според мен, той е по-особен човек, така че поне според мен прави смисъл защо Хейден играше по този начин тази роля. Предполагам, ако има някой, който трябва да бъде винен, това трябва да е Джордж Лукас, но сега на пичагата просто силата не му е в диалозите, това смисъл, всеки си има своите слабости като режисьор и като човек, реално смисъл, не само като режисьор, така че не знам все още мисля за тази игра. Нали, говоря за Ливърпул и за Арсенал. Буквално не знам, изненадан съм, че играхме толкова добре, защото да, първото полувреме не бяхме много добре. Даже бяхме зле, поне според мен много. Но второто полувреме бяхме доста добре, показахме борба, показахме желание за победа. И ако беше Берт Лено на вратата на Арсенал и не беше Алан Рамсдейл, тогава със сигурност щяхме да бием, нали? There is no question about that. Така че да, всъщност играхме добре и Фермино има 10 гола. Жалко, че обаче те напуска, така че това не е много добре. Да, верно. Пичове, 2020 е била преди 3 шибани години. What the fuck? Това е бая лудо. Не знам, може би ако бях пуснал този лайв в другия канал, тогава щеше да бъде по-вървежен, понеже там реално имам фен база. Но тогава нямаше и да прави много лойка, понеже в смисъл там разказвам страшни истории, брат, така че ще малко странно да говоря за Star Wars там, но не знам, може би ще се получи. Реално ми е интересно колко хора знаят от този канал, че това съм аз. Интересно ми е колко хора знаят реално, че аз съм този, който стои зад канала. Разбира се, не съм единствения човек, който стои зад този канал, но все пак, че съм един от хората. Нали, разбира се, че има и хора, които знаят, че аз съм мистер Спуки до известна степен, но интересно колко хора не знаят и колко ще бъдат майндблоунати от това, нали? Това ще е интересно. Ето как се казва този печага, Ларс Микелсън. Не знам, надявам се да му признавам самото право на fucking cares, така да никой не гледа този лайф, така че на кой му дреме. Окей, добре, реално има ли нещо друго, което мога да се каже? Ами, това за малко щях да забравя да го кажа, но Рей се завършва в Star Wars, което предполагаме е много добра новина за повечето от нас, нали, не говоря за героят, нали, все още не е сигурно дали ще се завърне, но Дейзи Ридли е обратно в Star Wars, понеже беше нонзи Celebration и сега аз реално нямам нищо против нея, имам много, супер много против героят и обаче просто, ама сега е тъпо да виним актьор за това, че техният герой, който играт е зле, понеже реално пичовете какво могат да направят за това? Единственото нещо, което могат да направят е просто да играят този герой по най-добрият начин и виновни, че героите им са написани толкова зле понякога, нали? Особено в модерният Холивуд положението просто отчаиващо. Всъщност напоследък много смисля за това как филмите от миналото, от 80-те, от 90-те, от 70-те даже са много по-добри от тези, които се правят в наши дни. И това е тъжно, понеже би трябвало да продължаваме да се катерим нагоре по стълбица, не да слизаме долу, не да трябва да прогресираме, не да реградираме. Нали? Това е тъжно. И имайки справица с колко много технологии разполагаме в наши дни, може буквално да пресъздадем наши най-смели мишини, нещо, което хората в миналото не са можели да правят, това е fucking sad, dude, I mean. Трябва да спра да говоря на английски. Може би няма да залеко започна английски канал.
А, какво ще кажете за това? Трети канал, този път обаче не е за футбол и за страстни или пък за страшни истории. Канал, в който аз говоря на английски. Интересно ми е всъщност дали ще успея да пробия с подобен вид канал. Може и да успея, реално, кой знае. В Western Community-то е много по-различно и там човек може много по-добре и по-бързо да се развие. Буквално помня как в миналото гледах един пич, нищо. Аз съм like, what the fuck, бро? Смисъл, в България, ако направиш дори 500 видеа и тогава има шанс да не те забележат, така че това не е честно, брат. Аз искам малко така да е. Аз реално колко видям в този канал? Около 500, може би 600 вече и имам само 1300 абоната. Не че се оплаквам или пък нещо подобно, но само казвам фактите, че това е истината. Нали, не че ме интересува чак толкова много вече да е в миналото. Бях много притеснен от това, че няма да успея да пробия, но сега е голяма работа, нали, това е България, предполагам. Е нормално тук да нямаш чак толкова много успех или чак толкова много абонати, така че е, както и да е, просто както каза един мой любим човек, get over it, нали, да, съедно това решение е много мотивиращо, много ще ми помогне със сигурност, просто get over it, dude, I mean, да, това винаги работи, нали, нали така, пишове. Искаме се реално да познавам дори един човек, който изречението get over it му е помогнал по някакъв начин. Предполагам, има такива хора, но не знам, по нас не познавам такъв с още. Вау, този лайв върви чудесно. Добре, какво повече рям? Супер, сега пак и ми заби. Просто невероятно. Окей, добре, последваме на... Добре. Аз даже не знам как да се изказвам, брато. Аз не знам как да се изказвам, брато. Like, what the fuck? Окей, добре, пробваме на последна простотия. Ако не стане, просто спирам лайфа. Не се бавам. Да видим дали това ще сработи. Едва ли, но все пак. Трябва да се опитам. Може би трябваше да избера и друг заглавие, понеже кой въобще гледа Ставос, кой се интересува от това. Така е, дори аз вече не се интересувам чак толкова много от това, понеже съм го заебал доста време. Реално от колко време не е имало Ставос видео в моя канал, трябва да видя това. Мисля, че може би 2-3 месеца и последното такова беше за 5 добри неща в The Phantom Menace. Това беше добро видео, by the way, хареса ми как се получи, но... Но все пак, да, преди 2 месеца, но е може би едно от най-добрите видеа, които съм правил напоследък, така че това е добре. Hello. Да, мислях да правя подобно видео и за The Last Jedi, но... Не знам, трябва ви да... Не искам тази проекция да е само единствено за Star Wars филми, понеже реално има и други лоши филми, в които могат да се намерят добри аспекти, просто аз още не съм ги намерил и не знам за кои такива филми да говоря реално. Разбира се, мога, нали, да се поровя малко и да намеря някой лош филм, за който мога да кажа нещо позитивно, може би... Де да знам, Spider-Man 2, Spider-Man 3, Terminator 3,
Всъщност Терминатор 3 поне се променя окей, нали, поне аз го харесвам, понеже реално първият Терминатор филм, който аз съм гледал някога през живота си. Така че не знам, за мен е окей, нали, не е нищо особено, но все пак е окей. Реално какво повече мога да се каже за Star Wars, каза каквото имам да казвам. Наистина ми е интересно да видя всъщност какво ще стане, ако се опита да се направи филм. Понеже реално сме получавали филм вече от доста време, може би от 4 години. 4 години. Add subtitles, dude. I'm Bulgarian. Интересно ме дали разбира какво казвам. I'm Bulgarian, dude. I can add subtitles. If you want, I can speak English, but that's the best I can do, so... So yeah, but please subscribe. От това, което обаче успях да разбера, Тайка Уатити, знаете, печагата, който режисираше невероятният филм Thor Love and Thunder, той ще прави нещо с Star Wars, което сега. Това звучи зле. Няма да лъжа, това звучи много-много зле, но все пак, кой знае, може печагата да ни изненада, смисъл. Не мисля, че е чак толкова лош режисьор и реално, ако се замислим, може би единственият лош филм, който е правил, е Love and Thunder, така че може пък и това, което прави с Star Wars да е добро, така че... That's great, dude. Keep it up. Alright, fine. I'll speak English if you want to. But I want to know where you're from, I mean. Where do you live right now? Oh my god, я ще правя Q&A с англичанин. I'm so fucking excited. So, yeah, dude, where are you from? Please tell me, I wanna know. If you can hear me, of course. All right, fine. Oh, you're from the UK. And how old are you? I mean... Окей, хора, I'm fucking bored, so това е крат на това скапано видео, на този скапан лайф. Ако ви е харесало и ако сте още такива, може да се абонирате и да оставате един лайк. И да, хора, аз бях Никой Панчев, ще се видим скоро и чао!